това видео няма ти обещавам бързи пари, просто ще ти покажа как започвам от нулата и ще видим дали изобщо може да се изкара нещо онлайн. От доста време гледам видеа за пари онлайн и винаги се чудя кое е реално и кое не. Затова реших просто да го пробвам и да записвам всичко, което става. Казвам се Цветан, на 16 години и нямам нито пари за старт, нито някаква аудитория. Започвам като всеки друг нормален човек. Няма да продавам курсове, няма да показвам скриншоти с печалби и няма да показвам, че нещо е лесно. Ако не стане, ще си го кажа. Идеята е проста. Избирам един начин за изкарване на пари онлайн и го пробвам в продължение на няколко седмици и показвам резултата, какъвто и да е той. Честно казано, не очаквам да изкарам много пари. По-скоро искам да видя дали изобщо може да се изкара нещо, дори и малко. Ако и ти си се чудил дали тези неща работят, можеш просто да ме гледаш какво ще стане при мен. Нямаш нужда да пробваш всичко сам. Моментът балансът ми е 0 лева, това е стартът. В следващото видео ще ти покажа каква техника започвам и защо според мен е напълно достатъчно. Ако ти е интересно да видиш дали изобщо ще изкарам нещо, може да се абонираш.